Курама се върна в Боруто мангата, или поне така смятат повечето фенове. В последната глава на Боруто мангата, Джура търси Наруто и казва, че го е усетил, защото е усетил Биджу чакрата, която трябва да е в Наруто. Ако следите по рейцата, знаете, че Наруто няма Биджу чакра в него. И Наруто въобще не е в Коноха. Джура отива на място, където усеща чакрата и намира Хималари, което накара много фенове да мислят, че Курама се е върнала по някакъв начин в Хималари. Днес искам да разгледаме няколко теории за това какво всъщност е усетил Джура и какво е в Хималари, като накрая ще говорим за Курама и какъв е шанса той да се върне в поредицата. И да, знам, че понякога наричам Курама с мъжки род и понякога с женски род. Истината е, че правилният род е среден, така че няма никакво значение. Да продължаваме. Първа теория – Шукаку. Много хора смятат, че нещо в Хималари може да е именно Шукаку, който виждаме в анимето и в един от аниме кенън епизодите, където се сближава с Хималари. Знаем, че са прекарали време заедно, в което Шукаку се опитваше да разбере как Хималари успява да приспи Курама, за да може да го базика, след което разбира, че Хималари няма как точно да му каже какво се е случило, но в последствие той се сближава с нея и има, нали, по-топли чувства към хората като цяло. Накрая на тази арка Шукаку има един разговор с Курама, който е много интересен. Там Шукаку казва, че мисли, че разбира защо Курама седи със семейството на Наруто и предполага, че е за да ги пази. Много хора смятат, че анимето на Боруто е напълно филър, а това не е така. Конкретно тези епизоди с Шукаку са аниме кенън, т.е. са част от историята, просто не са част от мангата. Шукаку претърпява един много готин character development през тази арка, макар и да е сравнително кратка, мисля, че е 6 или 7 епизода, където той постепенно започва да се сближава с Хималари и на края на арката много хора смятат, че е бил изпратен в Сунагакоре. Но това никъде не е казано. В една от последните сцени на арката Камаро говори с Наруто и обсъжда това, че Шукаку ще бъде пратен в подготвено за него скривалище, така че да го скрият от Урашики. Доколкото успях да намеря информация, Шукаку не е споменаван и не се е появявал в анимето на Боруто след това, освен в един малък момент, където се появява след като Курама умира, но там не мисля, че се казва каквото иде за това, къде се намира Шукаку и така нататък. Така че доколкото знаем, Шукаку се намира някъде в Коноха, в някакво скривалище. На мен лично много ми харесва тази теория, защото Шукаку е Биджу, което видимо се е сближавало с Хималари повече от което и да е друго Биджу, и ми харесва повече идеята Шукаку да разбере новините за Наруто и за това, че си е отишъл и да поеме нещата в свои ръце да предпазва Хималари, дали сам ще направи така, че тя да бъде неговото джинчурики или ще накара някой от Коноха да го направи, няма значение. Според мен има някакъв начин, по който Шукаку е станал Биджуто на Хималари. Смятам, че би било много готин character development и за двамата. От една страна Шукаку ще покаже, че помага на хората и един вид, че се отплати до някаква степен на Наруто и на Курама. От друга страна, това ще бъде причина Хималари да бъде малко по-близка с Гара. Или евентуално в бъдеще да има някакво развитие с Гара, който все още чакаме да видим в таймскипа. Но да, това със сигурност е една от теориите, която ми харесва много. Все пак, Джура казва, че търси чакра на Биджу, а не чакра на едно конкретно Биджу. И тук искам да вметна една теория от Дискорда. За тези, които не знаят, Дискорда, който има долу в описанието, пишем различни теории за мангата или като цяло теории за Наруто, така че може да влезете там и да участвате. Може да пишете собствени теории и хората да добавят към тях, можете да четете други теории и да добавяте към тях, или просто може да харесате някои теории, за да може аз да ги видя на някой стрим. Кой ми пише? Reddit нотификации. Стига. Така че да, ще се радвам да видя вашите теории и тези видеа за теории, които правя, много често съм вдъхновен от нещата, които виждам в Дискорда, така че благодаря на всички и ако искате да участвате, има линк долу в описанието. Но тази теория от Дискорда беше, че може би защото Наруто има малко чакра от всичките биджута, Хималари е възможно да е наследила по малко от всяко едно биджу и затова Джура да усеща биджу чакра в нея, но тя самата да не усеща нито едно от съзнанията на биджутата. Тоест да не бъде като напълно джинчурики, а просто да има по малко чакра от всичките, което да я прави по-силна, без да бъде джинчурики. Сложно е, но мисля, че има вариант. Относно това дали може да унаследи чакра на Биджу, ще говоря малко по-късно, кога стигнем до Курама. Теория номер 2. Мистериозната сила на Хималари. Другото нещо, което можем да погледнем и доста хора очакват да бъде развито, е тайната мистериозна сила на Хималари. Още в началото на поредицата ни е ясно, че Хималари е по някакъв начин специална. Отключва Бякогана на изключително малка възраст и успява да приспи Наруто. Да, той не беше нещо подготвен и не беше в форма за битка, но все пак успява да го приспи с един удар. Може би най-очевидният пример за тази сила е преди таймскипа, когато Даймон усеща нещо, засилва се към Хималари и тръгва да я удря, но се спира и се чуди защо тя не го е доджнала. Казва, че би било лесно за някой като нея. Също така той споменава, че усеща някакъв интензитет от нея, но смята, че може би се е объркал. Какво значи това? Дали е възможно да бъде това, което споменах от Дискорда, че може би е наследила по малко чакра от всичките биджута и той усеща това? Или е просто комбинация от чакрата на Наруто и чакрата на Хината, тъй като както
както знаем, Наруто има сикс-пац чакра, когато прави Хималари, и Хината има чакра от Хамура, която, доколкото си спомням, остава в Хината. Или може би е нещо напълно различно, като например Тунери нещо да е сложил в Хималари, когато е била малка, или по някакъв начин да е благословил, без ние да знаем. Предстои да разберем, но е възможно това, което Джура усеща, да бъде точно тази мистериозна сила и просто да се бърка, че е Биджу чакра. Това, което спъва тази теория, е именно как Джура говори за Биджу чакрата, казва, че със сигурност е Биджу чакра и че той няма как да я обърка, защото той самият е инкарнация на друго Биджу. Така че да, възможно ли е Тунери да се върне в историята и да е правил нещо зад кулисите, нямам идея. Но това, което аз правих зад кулисите, са ето тези дизайни. Точно така в Shinobi Shop пуснахме нови дизайни на тениски, които в момента са на намаление за 25 лева, защото са в преордър до 14 април. Ако поръчате тениска от 14 април, ще бъде само за 25 лева и всички дизайни са инспирирани от вашите любими герои в Наруто. Имаме за Шисуи, имаме за Минато, за Обито, за Какаши и разбира се, имаме старите тениски за Гара, Итачи и TBS тениската. Също така за пръв път имаме дизайни на One Piece герои, имаме Санджи, Зоро и Луфи и тримата с един Wanted дизайн, който на мен много ми харесва, особено Санджи. Санджи може би ми е любимия дизайн. За мен лично едно от най-важните неща, когато правим тениските в Shinobi Shop, е да бъдат качествени и затова всяка една от тях е 100% памук. Ако искате да си вземете тениска за вас или ваш приятел, сега е момента, до 14 април са само 25 лева. shinobishop.bg в Instagram, има линк долу в описанието. Благодаря ви страшно много за подкрепата и обратно към видеото. Теория номер 3 – Курама. И стигаме до най-популярната теория. Повечето фенове искат Курама да се върне по един или друг начин в поредицата. И от една страна го разбирам, Курама е първият герой, който се появява в поредицата ever. И беше супер сърцераздирателно, когато Курама умря. Затова много фенове се надяват, че това, че Джура е усетил някакво биджу, търси Наруто и е попаднал на Хималари, означава, че Хималари е наследила по някакъв начин чакрата на Курама. И веднага ви изкача причина защо това може да не е вярно, защото как може Хималари да има чакра от Курама, а Наруто не. Тази теория беше разглеждана в Дискорд и някой от вас повдигна много добър пример. Ако имаш един родител с кафеви очи и един родител с сини очи и брат ти има кафеви очи, а ти сини, защо е така? Тоест е възможно просто по генетичен път само Хималари да е наследила чакра на Курама, а Боруто не. И съм склонен да се съглася, че Хималари наистина може да е наследила Курама чакра, но не ми се иска Курама да се връща по начина, по който феновете искат. Ако Хималари има чакра от Курама, ми се иска просто да има суровата сила на Курама или може би да има някаква аура от нея, която да се усеща от Джура и от Даймон, която да е от Курама, но самата Курама и нали съзнанието да не бъде възродено по някакъв начин. Смятам, че Курама, ако се възроди, обесценява саможертвата и става много тъпо и нямаме нужда Курама да се връща в историята, за да бъде интересна. Другото нещо, което хората обмисляха, е, че Курама може да се е съживил по някакъв начин и после да е влязъл в Хималари, което с мен е невъзможно, особено защото в Барио мод битката Курама обяснява много ясно, че няма как да се съживи. Както знаете, повечето биджета, когато умрат, чакрата им се пръска, след което се събира на едно място и се респаунва, това не се е случва с Барио мод. Ако гледаме теорията в контекста на историята, Курама да се върне е невъзможно. Но, ако гледаме теорията в контекста на автора, е малко по-различно. Преди близо година се случи една анкета за най-популярния герой в Наруто, а именно Наро Топ 99, където се избраха топ 100 най-популярни герои в Наруто. Двете неща, които ни бяха обещани, е, че героят на първо място ще получи манга специално за него и топ 20 герои ще получат илюстрация, където са включени всичките. Курама завърши на 22-ро място и след като Кишимото каза, че му се е искало Курама да спечели, той промени по някакъв начин нали, условията и вместо топ 20 героя нарисува топ 22 героя, като лично се извини, че е променил условията за да нарисува Курама, защото много е искал той да участва в илюстрацията. Това няма никакъв проблем, не мисля, че някой се оплаква, че Курама и Гай са включени в илюстрацията, но ни става ясно колко много цени Курама Кишимото. И победителят в Наро топ 99 беше Минато. Той получи манга специално за себе си, на която аз направих видео, може да го видите долу в описанието, но ако гледате мангата на Минато, тя буквално се върти около Кушина и Курама. Така че Кишимото отново извъртя нещата да пише за Курама. Според мен е напълно възможно Кишимото просто да измисли някакъв начин да върне Курама в историята, дали ще бъде наследен от Хималари, дали по някакъв начин ще се съживи, дали някой нещо ще направи. Аз просто искам, ако върне Курама, или да няма спомени, или въобще Курама да не се появява като нали, съзнание и да говори на Хималари, ми просто да бъде чакра. И нали, Хималари да има чакра на Курама. Така смятам, че е най-добрият начин без да омаловажиш саможертвата и по същия начин да зарадваш феновете, които чакат Курама да се върне. Тъй като повечето хора, които гледат това видео, следят Боруто мангата, искам да ви разкажа за Инови комикс или Инови комикс, съжалявам, не знам. Те са българи, които правят манга на български и най-известната им манга е Ицуки Сага. Така че може да отидете долу в описанието в Инстаграма им и да разберете как може да си я купите. Също така ми казаха, че могат да ми дадат копия на мангата си, за да мога да направя ревю в Shinobi Reviews, така че очаквам
очаквайте и това съвсем скоро. Напишете ми долу в коментарите, кое очаквате да е бичото в Хималари и според вас Корама ще се върне ли в историята. Също така ви чакам на 18 от 5:30 в twitch.tv/paralyski да четем новата глава на Боруто. Благодаря страшно много на членовете и не забравяйте да се абонирате за канала, защото сме много близко до 10 000 шинобита. Това беше от мене. Чао, чао. Обичам ви. Лека нощ.